Здравейте! Аз съм доктор Камен Генов и моята специалност е ендокринология. Днес ще поговорим за болестите на щитовидната жлеза и как те се отразяват на тренировките. Най-честите проблеми на щитовидната жлеза се проявяват тогава, когато има понижена или повишена функция на щитовидната жлеза. Също така има заболявания на щитовидната жлеза, които протичат с нормална функция, но те в някакъв бъдещ период от живота на човек могат да причинят промяна на функцията и оттам и по-сериозни проблеми. Доста са причините, поради които напоследък заболяванията на щитовидната жлеза са по-чести. Една част от причините са свързани с храненето, с начина на живот, с замърсяването в околната среда, включително и замърсяването в радиочастотния сектор с радиовълни. Всички имат GSM и Wi-Fi. Също така има значение и замърсяването с радиоактивен йод. От една страна най-близкото до нас, което се е случило преди години при Чернобилската авария. Доста са нараснали случаите на болести на щитовидна жлеза след такива случаи на радиоактивно замърсяване с йод, тъй като йода е основният градивен елемент на щитовидните хормони. При жените причините да са по-чести тези заболявания са няколко. Едната причина е, че при основните болести, които водят до повишена и намалена функция на щитовидната жлеза, са автоимунни заболявания. Поначало жените са предразположени да боледуват от автоимунни заболявания много по-често, отколкото мъжете. От друга страна, голямо значение за функцията на щитовидната жлеза, освен йода, има и желязото в организма. При месечния цикъл жените губят доста желязо, така че това е още един предразполагащ фактор те да имат по-често заболявания на щитовидната жлеза. И не на последно място, причина за заболяванията на щитовидната жлеза при жените, това са бременностите, тъй като това са състояния, които изискват по-големи количества йод и колкото по-често една жена е бременна, толкова по-голям риск е тя да има заболяване на щитовидната жлеза. Хормоните на щитовидната жлеза имат важно значение за настъпване на бременност и за нейното успешно приключване. Обикновено не се касае за заболяване, но когато целта е бременност, ние искаме границите на хормоните на щитовидната жлеза да се движат в едни по-тесни интервали. Затова е възможно да се наложи лечение и при нормални стойности на хормоните. За да се получи нормална бременност, обикновено изискването е хормона TSH да бъде със стойности под 2,5, но най-добре тези стойности да бъдат и под 2. Ако има проблем с щитовидната жлеза преди забременяването и се е наложило лечение, то трябва да продължи задължително през цялата бременност, като проследяването на хормоните трябва да бъде на всеки месец и половина, максимум 2, и при нужда да бъде коригирана дозировката. Няма никакъв риск за бебето и за майката от приема на хормони на щитовидната жлеза, а точно обратното, задължително е лечението с хормони на щитовидната жлеза да бъде проведено по време на цялата бременност, тъй като образуването на органите и системите на детето е пряко зависимо от хормоните на щитовидната жлеза. Това в най-голяма степен се отнася за централната нервна система и за мозъка на детето. Заболяванията на щитовидната жлеза влияят върху теглото на човек, основно когато има повишена или намалена функция на жлезата. Ако човек има повишена функция на жлезата, това обикновено води до необяснимо отслабване на тегло, въпреки запазения апетит и хранене. Точно обратното се случва при намалена функция на щитовидната жлеза. Тогава, поради намалената основна обмяна на веществата, хората най-често необяснимо наддават на килограми. Друга причина за наддаването на тегло при тези пациенти е също така и задържането на повече течности и отоците по тялото. Пациентите, които имат заболявания на щитовидната жлеза, обикновено нямат нужда от по-различна диета от тази, която е за всеки здрав човек. Това е така, защото след като е въведено йодирането на солта, в България няма недостиг на йод. А някои от факторите, които влияят на болестите на щитовидната жлеза, са в пряка връзка с количеството йод в храната. Например, ако живеете в Германия, която е една държава със все още наличие на недостиг на йод,
Ако използвате храни от семейство кръстоцветни, това са зеле, кел, ряпа, лабаш. Ако те са нетермично обработени, това ще доведе до по-малко усвояване на йод и повишаване на размерите на щитовидната жлеза и съответно по-голям риск от намалена функция на жлезата. Тъй като, както вече казах, България недостиг на йод няма, тези храни не биха повлияли отрицателно на болестите на щитовидната жлеза. Тъй като напоследък е много популярна безглутеновата диета за лекуване на заболявания на щитовидната жлеза, това, което до момента е доказано, е, че безглутеновата диета би била от полза само при хора, които имат заболяване на червата, така наречената глутенова ентеропатия. Ако хората нямат това заболяване, не е необходимо да използват безглутенова диета, тъй като тя няма да доведе до никакви положителни ефекти. Също така със сигурност е доказано, че тютюнопушенето е един от факторите, които значително влошават състоянието на щитовидната жлеза. И всички хора, които имат каквото и да било заболяване на щитовидната жлеза, се съветват да прекратят тютюнопушенето. Физическите натоварвания влияят на функцията на щитовидната жлеза. Това е категорично доказано. За съжаление, проучванията, които са публикувани по тая тема, са доста оскъдни. Те са направени в различни периоди от време и затова резултатите понякога са съвсем противоречиви. Например, доказано е, че на физическите натоварвания влияят на функцията на щитовидната жлеза по един начин при мъжете и по друг начин при жените. Други проучвания обаче показват, че няма разлика. Същевременно температурата на околната среда, храненето, дали човек се храни предимно с въглехидрати или с белтъчини или с мазнини, също влияе върху функцията на щитовидната жлеза. Направени са изпитвания, при които пациенти са плували и според това в каква температура на водата се е случило това, резултатите са между намалена функция на жлезата, без промяна и повишена функция на жлезата. Като функцията е била повишена при температура на водата от 22 градуса, не е била променена при температура от 26, а при температура на водата от 32 градуса пациентите са имали намалена функция на щитовидната жлеза. От друга страна, болестите на щитовидната жлеза влияят върху тренировките, но само когато не са компенсирани заболяванията. Тъй като след колко време ще се постигне добра компенсация на заболяването, зависи от много фактори, в които влизат също, нали, пол, възраст, кога е започнато лечението, колко дълго е траяло заболяването. Трябва да има пълна компенсация на заболяването преди да бъдат започнати тренировките. Обикновено се налага да се изчака по-дълго време, тъй като дори при нормална функция на щитовидната жлеза, някои от последствията, които са останали върху сърдечния мускул, върху мускулите и върху цялостното функциониране на организма, траят доста по-дълго време и тогава е необходимо по-дълъг срок, през който трябва да се изчака преди да започнат тренировките. Задължително обаче трябва да се следва лечението, което е назначено от лекаря и ако има нужда от някакви корекции, те винаги да бъдат обсъждани с него. Аз тук ще започна с така изброявайки заболяванията по тяхната честота. Най-честото заболяване на щитовидната жлеза, това е гушата, така нареченото струма. Това е заболяване, при което има увеличени размери на щитовидната жлеза. 90% от заболяванията на щитовидната жлеза се изразяват в увеличен размер на жлезата, без обаче функцията да е променена. Тези пациенти налагат само да бъдат проследявани и не е необходимо да бъде провеждано лечение. Симптомите, които те биха забелязали, това е подотина в областта на шията, евентуално биха могли да усетят тежест, а също така най-често някои от близките хора, обикновено човек, който дълго време не е срещал пациента, би могъл да му каже, че вижда някаква промяна на шията. Друго заболяване, което е често, това е тироидита на Хашимото. То се среща в между 5 и 10% от хората. Това е едно автоимунно заболяване, при което имунната система произвежда белтъци, които се свързват с части от клетките на щитовидната жлеза.
не е задължително това заболяване да води до промяна на функцията. По-голямата част от пациентите имат нормална функция, но тъй като тя винаги може да се промени, се изисква едно постоянно наблюдение с кръвни тестове, за да се види дали има някаква промяна или не. Следващото по честота заболяване, това е намалената функция на щитовидната жлеза. Според това дали се вземат по-тежките форми или по-леките форми на намалена функция на щитовидната жлеза, честотата варира между 2 и 13%, като тя нараства с възрастта. При намалена функция на щитовидната жлеза, обикновено симптомите, които се усещат, са по-лесна умора, отпадналост, запек, сънливост. Пациентите много често имат по-суха кожа, опадване на косата. Също така имат бавен пулс. При по-тежко нарушение имат и отоци, които са най-често по лицето, а също така могат да бъдат и по крайниците. Типично за тези пациенти е мускулна слабост, която обикновено засяга големите мускулни групи. При около 2% от хората има повишена функция на щитовидната жлеза. При това заболяване симптомите са точно обратните на понижената функция на щитовидната жлеза. Това са хора, които най-често са нервни, имат безсъние, сърцебиене, прескачане на сърцето. Също така кожата става по-тънка, те се изпотяват повече. Забелязва се едно отслабване на тегло, което е необяснимо и обикновено се случва при запазено хранене или дори при увеличено хранене на пациента. Всички тези симптоми, ако някой ги забележи, е добре да отиде при лекар, за да преценят дали се касае за заболяване, тъй като много често една нарушена функция на вегетативната нервна система би дала същата симптоматика, без да се касае за някакво реално ендокринно заболяване. Тъй като голяма част от заболяванията на щитовидната жлеза са свързани с известна фамилна обремененост, превенция може да се направи. Обикновено, когато лекаря установи заболяване на щитовидната жлеза, което предполага фамилна обремененост, той би поканил и други членове на семейството за преглед, за да бъде установено предварително дали те имат повишен риск за някакво заболяване в бъдещето време или не. Превенцията може да се изразява в промяна в храненето, промяна в стила на живот и в някои случаи някои хранителни добавки биха могли да бъдат от полза. Такива хранителни добавки биха могли да бъдат тирозин, който може да бъде приеман при някои от пациентите. Също така при някои пациенти би било от полза да приемат цистеин. Също така би било от полза при някои пациенти да приемат повече количества йод. Но това се касае за държави, където има недостиг на йод. България недостиг на йод няма, така че приема на йод по-скоро би навредил. При някои пациенти е уместно да бъде прилаган селен, тъй като селена има важно значение за функцията на щитовидната жлеза. При някои пациенти може да е необходимо корекция на серумното желязо, тъй като то също има отношение към функцията на щитовидната жлеза. Не ви съветвам обаче да приемате каквито и да било добавки сами, без предварителна консултация с лекар. Лечението е различно според това какви са промените във функцията на жлезата. Когато има намалена функция на жлезата, лечението се извършва с хормони на щитовидната жлеза. Това са таблети, които пациента трябва да взема всеки ден. Най-често това лечение изисква продължителен прием, най-често до края на живота. Никой пациент не трябва да се притеснява от приема на такива хормони, тъй като те по никакъв начин няма да му навредят, ако са правилно дозирани. От друга страна, недостига на тези хормони води до доста осложнения от страна както на сърдечно-съдовата система, така и на другите и до скъсяване на живота на хората. Друга честа причина, поради която пациентите отказват да приемат L-тироксин е убеждението, че от него се наддава на тегло. Точно обратното, приема на L-тироксин в правилната доза ще доведе до нормализиране на теглото, доколкото то е било причинено от намалената функция на щитовидната жлеза. Лечението на повишената функция на щитовидната жлеза се осъществява по няколко начина. Обикновено първо се започва с лечение с таблети, които се приемат временно. Шанса да има резултат от лечението траен, който да продължи след спирането му е около 30%, но това се случва след прием, който трае година и повече.
Необходимостта от прием на такова лечение, продължителността и дозировката ще бъде определена от вашия лекуващ лекар и вие просто трябва да я спазвате. При част от тези пациенти с повишена функция на жлезата, лечението не е възможно да доведе до трайно излекуване и тогава може да бъде необходимо да се приложи оперативно лечение. Операцията трябва да бъде извършена от хирург, който има опит с лечение на щитовидната жлеза. И последния начин на лечение, това е лечение с радиоактивен йод, което може да звучи страшно, но в крайна сметка цялото лечение се състои в прием на една капсула, в която има радиоактивен йод. Този радиоактивен йод се натрупва предимно в щитовидната жлеза и остава там за дълго време, докато във всички останали органи от тялото той се изчиства за 1-2 дни, така че не представлява проблем за някакви други заболявания. Крайният резултат от лечението на повишената функция на щитовидната жлеза е или достигане до нормална функция, което е варианта най-чест, но има също така възможност и лечението да достигне до понижена функция и тогава се провежда вече лечението, което преди малко казах. Искам да пожелая на всички зрители да са здрави, да постигат целите, които са си поставили, но също така искам да им кажа, че ако имат някакви съмнения относно с тяхното здравословно състояние, да не се притесняват да се обърнат към лекар. Промени себе си. Здравословно, бързо, ефективно. Гарантирано. С най-добрите фитнес треньори в България. Body Constructor. Изгради мечтаното тяло. Най-удобното и бързо пазаруване. Безплатни консултации от Кирил Танев. Най-добрите промоции у нас. BC Shop – магазинът на Body Constructor.